Здравейте от мен, Петър Петров, специализиран GSM сервис град Варна и магазин Purple Mobile град Варна. Ще да направя едно кратко видео, тъй като доста наши клиенти се заблуждават кой кабел е, що годе е качествен, кой е пълно менте и така нататък. И затова тук съм поставил две кабелчета за iPhone. Като единият е чисто нов от комплект на телефон, на един iPhone SE. Ето е кутийката, който е чисто нов. И в момента го настройвам. Ето, разбира се, и телефона. И това, което мога така да ви посъветвам, когато решите да си купувате кабел, разбира се, да е на 100% оригинален, първото впечатление, което прави, е, че самият кабел, оригиналният, е доста по-тежък. В нашия случай, ето този е оригиналният. В дясната ми ръка. Този е не оригиналният. Ето, както и да се сменят, винаги по-масивният си личи, че е оригиналният. Другото, което може да погледнете, разбира се, в качеството на самия кабел като изработка, това, което се набива повече на очи, е, ето тук виждате в този край самата изработка. На оригиналният кабел е малко по-тъничка, докато на неоригиналните е доста по-дебела и по-издължена, съответно и по-некачествена. То се вижда, ето е малко по-тъмничка. Това самият накрайник, в повече случаи, не е толкова лъскав и полиран, както на оригиналните, и съвсем леко като се пипа, деца вика, си получават малки дръскотини, докато на оригиналният изглежда доста по-масивно и е малко по-големичък. Ето тук е малко по-едър самата буксичка. Разбира се, самата изработка отново е доста по-масивна. Значи на пръв поглед, да не се заблуждавате много какви кабели ползвате. Това е, което мога да ви дам като съвет. И разбира се, когато ги включите към самия телефон, те штракват много по-плътно. Ето този, например, не е оригиналния. Ето, има лек луфт. Докато, като се включи вече оригиналният, штрака съвсем прилично и виждаме, че тук няма абсолютно никакъв луфт. Това е другото, по което можете да ги познаете. Надявам се видеото да ви е било полезно. По-нататък ще направя и за самите зарядни адаптери, но там разликата отново се свежда до това. В изработката тези зарядни са малко по-полирани на новите модели, по-лъскавички са, но отново водещият фактор е самата тежест. Благодаря ви за вниманието.